Страната ни ще поиска отзоваването на двама руски дипломати заради шпионската афера в полза на Русия. БНТ научи, че офицери от руското външно разузнаване получавали документи с гриф с НАТО секретно. Как продължава разследването? Нова надежда за изчезналия сноубордист Фрила. Планински спасители засякоха сигнал от него. Продължаваме пак оглеждане, спускане по различни проверка на дерета. Ще се забави ли броенето на бюлетините на изборите на 4 април и какви са притесненията на информационно обслужване? Здравейте с Посвета и у нас, часът е точно 18. България обяви за персона нон грата двама руски дипломати заради шпионската афера, разкрита в края на миналата седмица. Според източници на Посвета и у нас, става въпрос за Максим Рипкин, първи секретар на посолството на Руската федерация в София, и Александър Зинкин, втори секретар в посолството. Самото посолство определи решението на българското външно министерство като необосновано. Това стана пред агенция ТАСС. Оттам уточняват, че Москва си запазва правото на ответни действия. След почти 24 часа заседания, Софийският военен съд остави в ареста и петимата задържани за шпионаж в полза на Москва. Иво Никодимов следи темата. Само ден след като посланник Елеонора Митрофанова поздрави страната ни с стихотворението «Вали московски сняг в София», нейният заместник беше извикан във външното ни министерство и му е връчена нота, с която двама висши дипломати, първият секретар на посолството Максим Рипкин и вторият секретар Александър Зинкин, са обявени за персона нон грата и до 72 часа трябва да напуснат страната. Причината. Двамата са установени като офицери от руското външно разузнаване и под дипломатическо прикритие у нас са развивали разузнавателна дейност. До обявяването на Зинкин и Рипкин за нежелание у нас се стига след като в четвъртък при безпрецедентна акция на прокуратурата, ДАНС и МВР бяха задържани шестима за шпионаж в полза на Русия. Двама от арестуваните са действащи служители на нашето военно разузнаване. За лидер на групата е сочен Иван Илиев, бивш шеф в същата служба. По света и у нас научи, че по оперативни данни съпругата на Илиев, Галина Илиева, е поддържала близки отношения с съпругите на двамата руски дипломати – Елена Зинкина и Евгения Софронова. Именно под прикритието на срещи с тях Илиева е предавала на Рипкин и Зинкин документи, които са държавна тайна. По-рано днес, след почти денонощно заседание, Софийският военен съд остави в ареста Иван Илиев, Галина Илиева, Любомир Медаров, Петър Петров и един от двамата действащи служители на военното ни разузнаване. Голяма част от хората ги познавам лично и трябва да ви кажа, че аз съм шокиран от това, че е възможно да се създаде такава мрежа и да функционира. Не е задължително да е изнесена само класифицирана информация, нали, секретна и така нататък. Всяка една информация може да бъде интересна. Включително информация за това как се взимат решения в една структура или пък бюджетите на министерството. От това може да се направят много заключения. Според източници на Посвета и у нас, пред съда прокуратурата е представила доказателства, че в дома на полковник Петър Петров, който е замшеф на дирекцията в Министерство на отбраната, която отговаря за бюджета и разходите на армията, са намерени документи с поверителен гриф на НАТО. Те имали отношение към плановете на Алианса за финансирането на стратегически програми. В домовете на така наречения резидент Иван Илиев и на Любомир Медаров са открити снимани голямо количество документи с гриф NATO Secret. По-високия гриф в Алианса е NATO Top Secret. Първи коментар на генералния секретар на НАТО по шпионската афера у нас. Йенс Столтенберг съобщи в Твитър, че е разговарял по телефона с премиера Бойко Борисов. В твита Йенс Столтенберг пише: «Току-що говорих с министър-председателя Бойко Борисов. С надежден съюзник обсъдихме различни въпроси от дневния ред на НАТО, включително нашите отношения с Русия». По-рано в Брюксел Столтенберг изрази подкрепа за България и увери, че Алиансът следи отблизо разследването срещу предполагаема руска шпионска мрежа у нас.
Той говори преди двудневната среща на външните министри от пакта, която започва утре. Следим отблизо българското разследване на предполагаемата руска шпионска мрежа, заяви Столтенберг на пресконференция в Брюксел и посочи, че усилията на НАТО винаги са насочени към защита на класифицираните документи и информация. Напълно подкрепяме работата на нашия съюзник България да се бори с руска зловредна дейност на своя територия, увери генералния секретар на НАТО. На утрешната среща на външните министри от Алианса ще бъдат обсъдени отношенията с Русия. Сега продължаваме с теми от страната. Лошото време, снеговалежът и вятърът предизвикаха катастрофи с загинали произшествия в планината. Търсим причините и подробности с помощта на кореспондентите ни Десислава Малинова, която е в подножието на Рила, и Мариела, Дончева, която се намира на пътя София-Варна. Първо към Деси. Деси, сноубордист се изгуби в Рила. Нека да кажа информацията, с която разполагаме до момента. Планинските спасители го издирваха в лавина, но в ранния следобед те откриха сигнал от него на друго място. Какви са шансовете да бъде открит Деси? Здравейте! Все още има шансове да бъде открит. Така както по-рано казах, спасителите тук, шансовете са 50 на 50. Все още ще има издирвателни мероприятия и те продължават и към този момент, вече 25 часа. Независимо от тежките метеорологични условия, маршрутът и мястото, където са скарали сноубордистите вчера, се обхожда нееднократно, както и Юлия извън ски пистата, където най-вероятно е карал 34-годишния сноубордист. Как протичат издирвателните мероприятия, вижте в репортаж. Изчезналият мъж и двама негови приятели цял ден карали по пистите на скизона Картала. При последното спускане обаче, малко преди 16 часа вчера, решили да излязат извън скизоната и да се спуснат по един от улеите. Изчезналият сноубордист тръгнал последен. Долу, където са се разбрали да се съберат, там където се събират двете писти, момчето го не идва. И те си мислят, че понеже е по-изморен, слизат тук в кафето на хотела, чакат го и след 15 минути започват леки притеснения. След още половин час тези притеснения прерастват в тревога и момчета се обадиха. Акцията по издирване на младежа започна късно с нощи и продължи цял ден. Планински спасители, доброволци и спасителни кучета тръгнаха към мястото, където вчера са паднали две лавини, едната от тях много голяма и плътна, тип снежна дъска. Беше мъгливо и нямаше хубава видимост. В горната част вече снега, новия сняг от тази нощ само беше над 30 см. Кучетата затъваха. Ние затъвахме стръмно, тежко беше. Все още се надяваме да има шанс да се подсунил някъде. Всички места, където е възможно да се намира младия мъж, са претърсени от спасителите и доброволците. В Скиорско, дясно от пътя, има огромни скални отломъци. Два часа и половина, 6 човека, притърсихме под всеки камък, да не би да се скрил или пред вековните мури, да в хралупата да изчаква помощ. Нищо. След което се прехвърлихме в другата стена на Скиорско ляво, под лавината, която момчетата с кучетата притърсиха, и след това излезаха на пистата. През деня телефонът на изчезналия сноубордист беше включен, но той не отговаряше. Деси, видяхме колко много хора издирват сноубордиста, но за да си представим мащаба на акцията, в какъв периметър го издирват? Периметърът точно не може да бъде определен, така както казаха и самите спасители, но можем да кажем до този момент колко се включват в спасителната акция за 34-годишния сноубордист, изчезнал тук в Рила планина. Повече от 15 спасители от спасителните служби в Банско, Разлог, София и Благоевград се включиха още от снощи. Още толкова доброволци, още около 15 доброволци. Казахме вече за кучетата и включително и няколко моторни шини. Те продължават да бъдат тук и на различни етапи, връщат се и отиват отново. Ще се съберат късно тази вечер, за да решат как ще продължи спасителната акция
и в късните часове. Деси, благодаря ти. Виждаме, че все още е светло и акцията продължава. Трима загинаха в тежка катастрофа на пътя София-Варна в района на Великотърновското село Козаревец малко преди полунощ. При нея челно се удариха автобус и товарен автомобил. Бързата реакция на студентка по медицина от Умуртаг спасява някои от пътуващите. По-рано тя отстъпва мястото си на пътник, който загива. Какво още разказа 20-годишното момиче? Сега питам репортера ни Мариела Дончева, която разговаря с нея. Мариела. Здравейте! 20-годишната студентка по медицина разказа, че е успяла веднага след секунди след сблъсъка с камиона да счупи прозореца на автобуса през него. Тя и още трима от пътниците успяват да се измъкнат с леки наранявания. На място веднага пристигат екипи на спешна помощ и те са транспортирани до болниците в Горна Оряховица и Велико Търново. За щастие, лекарите там установяват, че те са с охлузвания по тялото, но състоянието им не предполага настаняване в болница и са освободени за домашно лечение. Иначе 20-годишната студентка и днес в разговор по телефона сподели, че все още е в шок от случилото се. Към този момент движението по главния път София-Варна се осъществява нормално. От полунощ до 11 часа днес обаче участъкът на катастрофата беше отцепен. Огледите на място продължиха изключително дълго, а леките автомобили се насочваха по обходен маршрут през село Козаревец. Причините за катастрофата все още не са ясни. Тепърва предстои редица експертизи да установяват техническото състояние и на камиона, и на автобуса. Ще бъдат направени химически анализи за това дали в кръвта на двамата шофьори има алкохол. Вижте още. 20-годишната студентка по медицина Билгил Харунова късно с нощи трябвало да се прибере с автобуса от Велико Търново в родния Умуртаг. Качих се в автобуса, билета ми беше за трето място. Имаше едно момче, което беше седнал на моето място. Казах му, аз сядам тук, билета ми е за тук. Момчето обаче остава на мястото, за което Билгил имала билет, а тя се преместила назад. Автобусът потеглил и половин час по-късно се блъснал челно в камион. Момчето на трета седалка, шофьорът на автобуса и шофьора на камиона загиват на място. А Билгил оцелява. Успява да счупи стъклото и да помогне на другите пътници да се спасят. Помня само как нещо ми падна върху крака. Блъснах си главата. Изведнъж почерня направо пред очите. Като дойдох на себе си, счупих стъклото на автобуса. Сама ли помагахте на хората да излязат от стъклото? Нямаше друг кой там. Сама бе. Билгил и другите трима пострадали са откарани в болниците в Горна Оряховица и Велико Търново. Установено е, че нямат индикации за приемане, с леки травми са били. Съответно не са хоспитализирани и са освободени. Предстои да бъдат назначени множество експертизи, които да установят причините за инцидента. Включително и това дали двете превозни средства са били технически изправни, съобщиха днес от полицията и прокуратурата в Велико Търново. Не можем да кажем каква е причината. Единствено това, че времето е било неблагоприятно и е било следствие на мокра настилка на пътя. Предстои да се изясни дали има алкохол в кръвта на водачите. Също така е назначена и автотехническа експертиза, която ще изясни какви са причините за пътно-транспортно происшествие. От фирмата собственик на автобуса заявиха в писмено становище, че загиналият шофьор е техен служител от година и до сега не е имал нарушения. От написаното става ясно още, че автобусът е имал валиден технически преглед и гражданска застраховка. Трудна е пътната обстановка в страната. Затворен за всички автомобили е най-високият старопланински проход – Троянски. На места преспите достигат 2 метра и снеговалежът продължава. От АПИ съобщиха, че е възстановено движението по обходния път на град Монтана. Проходът Петрохан е разчистен, както и предела. Следващите 3 дни се очаква променливо време. Затова от пътната агенция призовават шофьорите да плануват добре пътуванията си. Искам да отправя един призив към ползвателите на републиканската пътна мрежа, както обикновено да тръгват добре подготвени, добре екипирани за зимните условия, заредени с доза търпение и най-вече към водачите на тежки моторни превозни средства да избират приоритетно първокласни пътища или автомагистрали
с цел да не се, да не се попада в, да не се образуват задръствания в пътища по-нисък клас. По-строги ограничителни мерки в страната за трети път от началото на пандемията. До края на месеца остават затворени училищата, детските градини, заведенията за хранене. Спират се посещанията в игрални зали, казина, фитнеси и басейни, както и в кина, музеи и галерии. Наш екип проследи работата на хранителните вериги и магазините за техника. Зоя Велинова по темата. При третото затваряне сред най-засегнатите са не само ресторантьорите, но и част от веригите магазини в страната. Магазините за нехранителни стоки над 300 квадратни метра отнес не работят. Оказва се обаче, че може да поръчате стока от тях онлайн, като влезете в страницата им, харесате определената стока, поръчате я и може да я заплатите тук на място, има работеща каса, както и да ви я доставят вкъщи с безплатна доставка. Исках избрания телевизор от мен и го платих на каса. Бързо, лесно? Да, за 5 минутки. Всичко си е както при обикновено пазаруване, с гаранция, с абсолютно всичко. Други нехранителни магазини стигнаха още по-далеч. Изнесоха част от стоките навън, както и касата за заплащането им. Това са нещата от първа необходимост. И от сутринта общо взето сме продавали предимно кабели, където клиентите са имали проблеми с стока, кранове, спукани водомери и така нататък. Проверка по хранителните вериги в столицата показва, че те работят нормално, няма опашки. Единствено хората под 65 години дошли във времето между 8:30 и 10:30 часа, които не знаеха за зеления коридор за възрастни хора, бяха неприятно изненадани и изразиха недоволство. Това просто е излишно, защото пенсионерите пазаруват по цял ден, през целия ден. А пък ние, които ходим на работа, не можем сутрин, като тръгваме за работа, да си купим неща, каквото ни трябва. Представете се, ако имате малки деца и сутрин кажат, че искат кисело мляко и не ви пуснат в магазина. Що се отнася до известна верига магазини за нехранителни стоки и играчки, която при предишните два локдауна работеше, на този етап също е затворена. Процентът на заразените с COVID у нас остава висок. Те са 21% от изследваните. Продължава да се повишава броят на приетите в болница. В момента това са 8660 пациенти, от които 690 са в интензивни отделения. Починалите са 53 души. За последните 24 часа 2358 души са си поставили ваксина. Така общият брой на вакцинираните вече е близо 369 000. Как върви вакцинацията и има ли притеснение сред хората относно ваксината на AstraZeneca? Вижте. Пред пунктовете дилемата за някои беше една – AstraZeneca или отлагане на ваксината. Тъй като няма Pfizer, вие казвате. Повечето избраха без да се колебаят. На фона на рисковете, които са от самото заболяване, мисля, че каквито и рискове да има с ваксината, те са пренебрежими. Ако според всички здравни регулации ваксината е безопасна, няма проблем. Предпочитам другата ваксина, но нямам избор. И лекарите не отчитат спад в желанието на хората да се вакцинират. Има хора, които са записали РНК ваксина, обаче като разбират, че няма и минават си на AstraZeneca. Разбират, че по-добре е да си сложат ваксина, отколкото да чакат някъде в неопределеното време друга такава. Най-добрата ваксина е всъщност поставената ваксина. Не липсваха и такива, които обикаляха пунктовете, за да намерят ваксина различна от AstraZeneca. Предпочитам да изчакам Pfizer. Но не само, че нямаше ваксини на Pfizer и Moderna, в пунктовете, които обиколихме, и AstraZeneca се изчерпа. Проблем, който засяга и пунктовете, и личните лекари. Получилите ваксина при тях са поне тройно по-малко от тези, които са поискали ваксина. При нас има около 400 000 човека, които чакат да бъдат имунизирани. И ще почакат, докато България получи по-голяма пратка от ваксините. Следващия месец се очакват някъде около 300 000 ваксини и всяка флаконче, което влезе в България, веднага бива разпределено към пунктовете за вакцинации и към личните лекари. От Здравното министерство предполагат, че едва тогава дилемата пред пунктовете ще изчезне, защото всички ваксини ще бъдат налични и право на избор ще има наистина.
Ваксината срещу COVID, разработена от Оксфордския университет и AstraZeneca, има 79% ефективност за предотвратяване на симптоматични случаи на заболяването. Това съобщиха от компанията. Това показват резултати от мащабно проучване, проведено в Съединените щати, Чили и Перу. Ваксината е безопасна и 100% ефективна при предотвратяване на тежки форми на болестта и влизане в болница. В проучването са участвали над 32 000 доброволци от всички възрастови групи. Очаква се данните от него да повишат доверието в британската ваксина, след като случаи с образуване на тромби накараха редица европейски държави да прекратят употребата й. COVID-кризата в Словакия предизвика политическа криза. Нивото на смъртност и заболеваемост в страната са едни от най-високите в света. В правителствената коалиция има разногласия. Премиерът Игор Матович е готов да се оттегли. Дясноцентристският словашки премиер Игор Матович изрази готовност да напусне поста си, за да ликвидира разногласията в четирипартийната коалиция, най-вече заради управлението на COVID-кризата. Той е готов да се оттегли, ако партньорите му се съгласят на някои условия, сред които той да остане да работи като член на правителството. Матович настоява за оттеглянето на двама министри и на двама парламентаристи от две коалиционни партии. Считаме оттеглянето на икономическия министър Рихард Сулик от правителството на Словакия за абсолютно необходимо. Гледаме положително на предложението за оставка на правосъдния министър Мария Коликова и го приемаме. Коалицията в Братислава е белязана от спорове за ръководния стил на Матович. Икономическият министър го нарича хаотичен. 47-годишният Матович е бивш медиен магнат, известен активист срещу корупцията. Наблюдателите го определят като непредвидим. Напрежението взе връх, когато той купи дози от руската ваксина Спутник, без тя да е одобрена от европейския регулатор, и с това предизвика недоволството на коалиционните си партньори. Матович лично посрещна доставката на летището в Кошице, но вакцинацията с нея не е започнала. Малко над 5 милионата Словакия, заразените са близо 350 хиляди, а починалите над 9 хиляди. Сегашните формации в правителството спечелиха изборите миналата година на фона на гнева на словаците след убийството на разследващи журналист Ян Куцияк. Изборите у нас предстоят на 4 април, знаете. Може да се забави обработването на резултатите от парламентарния вод. За това предупредиха в писмо до ЦИК от информационно обслужване. Преброителите казват, че няма да се справят с установения в изборния кодекс срок от 4 дни за обработка на протоколите. Аргументът – работата им се увеличава с 5 пъти, а времето не е променено. Факторите, които посочват, са подвижните урни, повечето от друг път секции в чужбина, машинно гласуване и увеличение брой на партии и коалиции. Според председателя на информационно обслужване Михаил Константинов, ще има забавяне и заради грешки в изчисленията в секционните комисии, за което те ще бъдат връщани. Нашето предложение е събирането на тия две групи числа да не се извършва от комисии. Съответно да се греши. Да го оставят това нещо на компютрите в изчислителните центрове на районните комисии и на Централната изборна комисия. Ние какво ще проверяваме, дали те могат да смятат ли? Те или могат, или не могат. Така, те ще направят, грешки ще направят. Това само увеличава страшно много работата. Целта на обработката на резултатите, освен да бъдат прецизни и точни, е да внушим доверие към изборния процес, каквото доверие този процес заслужава. От ЦИК все още не са коментирали сигнала на информационно обслужване. 4 консорциума са подали и ценови оферти в тръжната процедура за избор на строител на тунел под Шипка. Съоръжението ще е възлова точка при преминаването през Стара планина в централната част на България. Участъкът е с дължина малко над 10 км, от които 7 са ново строителство. Проектът предвижда общо 5 тунела и реконструкция на съществуващия път Габрово-Казанлък. Най-ниската предложена цена за съоръжението е 358 милиона лева с ДДС, а най-високата надхвърля 400 милиона лева. Срокът за изпълнение е 3 години и половина. Преминаваме към спортните новини сега. Тереза Ставрева в студиото. Здравей, Тереза. Добър вечер, Наде. Радостни новини за националния ни отбор по футбол. Андрей Галбинов на линия за първия матч от световните квалификации срещу Швейцария този четвъртък. Нападателят се присъедини към лагера на националния отбор днес след медицински прегледи, които установиха, че мускулната му травма е отшумяла. Нападателят на Специя проведе и първото си тренировъчно занимание с останалите от селекцията на Ясен Петров. За повдигане на настроението преди важните битки
всички лъвовете направиха и забавна фотосесия с официалните си екипи. Подмладяването, на което Ясен Петров залага, е необходимо за развитието на националния ни отбор. Мнението изрази пред БНТ бившият играч на швейцарския Санкт Гален, Левски и ЦСКА Георги Славчев. Според него налагането на чужденци пречи на изявата на родните таланти. Вглеждайки се в селекциите на Ясен Петров и Владимир Петкович, прави впечатление, че националният ни селекционер е повикал 18 футболисти, играещи у нас, и 8 от чужбина. В страховития състав на кръстоносците едва 3 са от швейцарското първенство, а останалите 20 играят в Германия, Англия, Италия, Франция, Нидерландия и Португалия. Да се разчита и на по-младите момчета, които са излезнали от младежките национални отбори, да почне да им се дава шанс на тях да се. Просто трябва да имаме едно търпение, защото виждате, че последните години ние нямаме футболисти, които да играят в някои от силните първенства на Европа. Нямаме вече и доста опитни футболисти, които да помагат. Наистина, то трябва и такива, защото само с млади пак няма да стане. И най-вече трябва да се раздават на терена. Когато излезат на терена, да дават 100% от своите възможности, да се борят и нещата ще се случат. Как ще си обясните факта, че футболистите на Арда и на ЦСКА 1948 са повече, отколкото на ЦСКА и Левски взети заедно? Защото в отборите на Арда и на ЦСКА 1948 има предимно българи. Докато в отборите на ЦСКА, на Левски, на Лудогорец такива почти липсват. Няма как да натурализираме чужденците да играят за националния отбор на България. Без силни Левски и ЦСКА, без достатъчно български футболисти в тези двата отбора, и трудно ще бъде и на националния отбор. Нов рекорд за Лионел Меси с екипа на Барселона. Със своите 768 срещи за тима, аржентинецът оглави класацията за най-много изиграни двубой за каталунците. Футболистът ознаменува постижението си с 2 гола при победата като гост срещу Реал Сосиедад с 6-1 в матч от 28-я кръг на испанското първенство. Повече по темата обаче очаквайте в централната ни емисия малко преди 21 часа. Бързаме към финала, Тереза, защото сега започва още от деня с Поли Златарева. Довиждане от нашия екип.